Но това не е най-интересното, което открива полицията. Разбира се, защото най-странните неща, които откриват, са мебели от човешка кожа. Откриват 12 човешки глави, които са превърнати в различна посуда. Аха, купички. Най-често купички, да. Откриват ръкавици, създадени от човешки пръсти. Откриват отделно буркан, пълен с пръсти. Един цял буркан, пълен с човешки пръсти. Колан, направен от зърна. Женски зърна. Лампа, направена от отново човешка кожа. Цели маски, човешки лица, маска, свалено лицето и закачено на стената, като украса. Ед Гин така е правил с хората. Почти най-притеснителното нещо е кутийка, пълна с вълби. Имаше го показано и в филма, като някои от тези вълби обаче са отцветени и украсени с пандел. И стигаме до най-гнусното отвратително нещо от всичко и това е прословутия му костюм, направен от човешка кожа, тъй като той е създал клин, направен от човешка кожа и нещо като блуза, можем да го наречем. Така че това цялото да представлява един костюм, който да може той да си облече, т.е. да си сложи клина, да си сложи блузата, да си сложи ръкавиците и да си сложи маска по негов избор от маските, които са сложени на стената. И така той да се превърне в един нов човек. Предполагаме женски костюм.